Опасността е тази, че ще се създаде една мегаструктура, която ще обслужва почти половината от населението на Република България. Около 2 милиона и 300 хиляди ще бъдат жителите, които трябва да обслужва новосъздадения център Спешна медицинска помощ София. В този център ще бъде много трудно при съществуващите проблеми в районните координационни централи, една районна координационна централа да обслужва този огромен брой население с неговите проблеми в областта на спешността. Ще бъде трудно, защото в момента в районните ни координационни централи не е въведен триажа, не е въведено правилото за определяне на приоритета на спешния пациент. Другия проблем, който е че в момента двете структури, телефон 112 и спешния медицински телефон, работят паралелно, а не свързано. Има го заложено в концепцията, има написан проект за нов медицински стандарт, но вместо да бъде даден този стандарт за обществено обсъждане, се предлагат структурни промени, които ние считаме, че определено няма да подобрят качеството на оказаната от нас спешна медицинска помощ и определено ще демотивират част от колегите, които си сменят работодателя, който ще ги постави при нови условия на труд, а именно ще минат на 8 часов работен ден. В случай, че Министерството не се съобрази и премине към приемане на това постановление, ще си търсим правата в съда. Но ние не сме в състояние да подлагаме пациентите си на риск, да протестираме и да ги лишаваме от това, което с много усилия в момента оказваме. Значи с 8-часовия работен ден, за което става въпрос, ще бъдат нарушени правата на работещите, които в момента са на 7 часа, се изчислява графика. Това означава, че единствената привилегия на работещите в спешна помощ на този етап отчитаме допълнителния платен годишен отпуск и намаленото работно време на мобилните екипи. С преминаването към 8-часовия работен ден или по-скоро връщането към това работно време и тази привилегия ще бъде отнета. Как си представя доктор Гелев, че докторите и сестрите и всички служащи ще ги мести като стадо от едно място на друго място? Това са хора, които са по ранг на образование наравно с него и той ще трябва да си уважава колегите, а не пастирът, който ще мести овците от едно място на друго място. Не бива да нагнетяваме повече политическо напрежение сред населението с това сливане на София област с София град, в който неминуемо ще ощетим и ще ограбим областта. Всички тези проблеми се стоварват върху хората, които стоят пред вас. Защо трябва да бъдат натоварени с страх за реализацията си през следващите месеци и години? Защо трябва да преживяват отново смяна на работодател, нови правила за работа, нови условия на труд и рисковете? Основният риск, това е да влошим качеството на оказваната от нас спешна медицинска помощ. Казах в началото, не може да се създаде просто ей така един мега районна координационна централа, която да обслужва 2 милиона и половина население. Това е горе-долу половин България.